Здравейте, аз съм Тянбеги и сега ще играем Broken the Load. Да сега да си изберем някой герой. Една такова кучето. Ще игра доктор. Това е картата ни. Та сега ще поиграя малко. Накъде? Сам ли съм? Защо? Аз те не мога да игра. Аз ако съм сам, чекат са двама, те не е честно. Ще направя по-хубав път. Накрая намерих една игра, където може да играем и да снимам. Защото в другите игри все още не знам как. Трябва може би да стига някакво жени или какво. Но за сега ето тук. Ето го. Не бе, че топли си, бе! Добре, ти става ти постава. Ей, тук дано някой снайпер влезне, защото аз не за него го правя. Да, ето е игричката, много интересна. Ако искате, може да си изтеглите. Ако искате, може да ми напишете, да ми кажете как е минала играта. Дали ви е харесала, дали ви е. Но да, тя се е хубава играта. Е така. Аз ще го направя да бъде така, че да е красиво. Вижте колко ще не става. И пак повтарям, играта се казва Broken the Load. Ако ви харесва. Браво, слагай, давай. Ще наслагаме такива работи. Ако иска някой да стреля, само тук идва. Трябва да има едно. Ти нещо, ако дойде някой да го щупи. И го. Така си като взимат. Там се вижда някой. Аз много го учам. От това направо ще сложа една такава бомба, която много ще помогне. Тя страшно много помага. Като се взриви, пуска един газ, където те се задушават. И ако някой иска да ходи, защо? Трябва по екстремния начин. Но! Така. Не падам на това, защото това е от тяхния отбор, лошо е и не мога. Не дава. И пък ние ще има ръгосунат като нищо. Ето ще направите и... Имаме се снайперче. Това е много добре. Ще ги снайпа от тук. Снайпери, че батка мен не си, бе. Не чупи. Приготви се. Чули, бе. Така. Ето сега това слезе и ще започнем битката. Така се направите. И някой ги откри. Така нека да му помогна на съдборник. Да го закрепил. Шпигъл ни е там. Давай. Бой. Давай, снайпери, гледам те. Давай. Не се предавай. Ти го можеш.
виж, че това ще отиде. Но аз няма да умра, дори да ми взимат кръв. Ето, вижте, целият, тук ми взимат кръв, а пък на мен нищо не ми става. Аре, умри, бе! На! То ще го щупи! Той ще го щупи, това ужас. Не, не умирай! То съм путнал. Аре, слагай го! Аз съм махам откъде, ще му пусна. Ти ако искаш игра, аз съм махам. Слагам само, кой аз бягам. Ей, Берал! Умри! Ого! Дали ще го учим, дали? Тя. Охо, батка! Ето аз много голяма грешка е направил. Сега с тях, пак не са нещити, не само да ми щупа. Ето, че сега ще умрат. Няма ги вече. Тези са кричи. Няма проблеми, не взема. Между другото няма да излезе те да направя. Тя ще ги сменя. Защото беше изчупено. Не ме убият колкото искат, аз съм човек, който трябва да го направи. Ох, мама тебе. Нембо! Умри? Но! Но! Не! Умря. То клипа ще го правя на няколко части, да знаете. Сега ще спре снимачката, защото не съм изтеглил друга програма. Иначе ще игра дълго на тази игра сега, но не е чак часови работи. Сега ще спрем. Ето така. Скачим. Не бе, кой го е махнал ти, бе? Не мамкам да ева. Кой го е махнал, бе? Не мога да се върна. И да му факам кой го направи това нещо. Тапанари мръсни. По-хубаво, че тук не съм го махнал. Какво? Не бе! What the fuck? Какво стана, бе? Божичко! Тези са ни направили на Боб чорба. Много е лошо това нещо, което ни се случи току-що. И да. Айде по-бързо де. Ще се върна, като го таковам, като се... Това няма смисъл вече. Не знам какво трябва да направя, но нещо трябва да се направи, защото... Не бе!